Тази сутрин е -4, няма следа от снега и слънцето вече пече, както виждате на места. Никога няма да съжалявате, че в каквито и да е условия сте били постоянни. За сутрешна разходка, особено когато е свързано с здравето ви. Сутрешно кардио, сутрешна разходка. Винаги ще благодарите, ще се радвате. И въпреки всичко, тогава ви е било трудно, изпитвали сте някакъв дискомфорт, но сте го направили. Никога няма да кажете колко е тъпо, че сега мога да се движа, мога да тичам няколко километра без да се задъхвам и без да се измарям на първите 20 метра. Никога няма да съжалявате. Бъдете постоянни във всеки един момент. След това, незнайно как, след много време и търпение, това ще ви се отплати. И не става въпрос само за сутрешни разходки и здраве във всяка една сфера. Това се натрупва във времето. Няма как наведнъж да избягам 100 км и край. Вече цял живот няма да бягам.